На всички избори те излизат и гласуват и се бият срещу мен за БСП. 9 пъти падат. Ако има нещо радостно е сега, че с господин Костов намерихме общ език. Това българските медии не го знаят, но ние направихме няколко срещи. Общия противник е ясен, той е толкова силен. Спомена цара. Цара не би го споменал. Той има един личен интерес, който си го гледа. И ако някой е предаден, то съм аз. И такива много като вас. Защото когато ме даде на Румен Петков да съм главен секретар, аз отивам при цара и го казвам. Аз не мога с тея да работя. И като се шегувам им казвам, всъщност истинският създател на ГЕРБ е Румен Петков. Ако много бяха сложили него министър, сигурно още ще да марширувам там по плаца. Всеко зло за добро. Но цара ме жертва за така. Ходих, молих му се точно за дума. Да вземе военно министерство, това да даде военно министерство, да остави вътрешно, за да мога да остана. Така че, затова не го броя. Но БСП и ДПС са изключително силен противник. И нищо не се е реформирало или променило там. Рублата смениха с долар. Варшавския договор с НАТО. СИВ с Европейския съюз. Същите хора.